Здравейте хора! Аз съм Риса ТВ и днес снимаме в Roblox. Ще снимаме в една игра, наречена Theme Park Tycoon 2. За първи път я чувам тази игра, сега ще я видим. Стартвам New Game. Като гледам има хора. Само че ще спрем музиката. Айде. Опа. Без искам беше това. Добре, това как да го скрия? Добре, това не искам. Не. Не строй, какво? Искам Хикс. Не какво. Добре, ще го спавам тук. Готово. Явно тук не обучават, само да спрем музиката. Опа, но. Не съм така. Така, не знам каква е тази игра. Нали, знам, че трябва. Аз нямам пари ли? Какво стана? Сигурно и трябваше това. А, не. Така и това. Добре. Аз пари имам ли изобщо? Къде са ми парите? Аха, видях ги, имам 9000 парички. Добре. Добре, сега пак други ли? Добре. Така. Друго. Пак тук. Ага. Да го цъкна и open. Така, храна. Тука. И подаде. Ари. Оп. Добре, няма да стане тук да се играете. Аха, разбрахме, това беше нещо като туториал. Я да видим сега какво е това. Здравей, приятелю, ще ни обслужиш ли? Добре. Охо, вече се возят даже. Добре. Вече се возят... да видим. Така, дават ли ми пари? Трябва да ми дадат пари. Нека да направим още нещо. Имаме ли... те ще се играе. Значи, ето това. Ще е хубаво да го направим. Нека да е ето тук. Но да го обърнем. Така. Ето тук ще го поставим. Ходовете ще са от тук и изхода тук. Така. Опа, не бе. Кой е това? Не исках. А какво е също това? Абе, много странна игра. Сега искаме да отворим това. Това. Не. Кое беше това? Това е. Така, нека това да го сложим тук и тук. Така, и тези. А брат, трябва да направи къде да спите ли? Не е мой проблем. Ета, някой се... ходят си туалетна. Така. Нека да направим едно магазинче в началото. Обаче да е... Айде за сладолед. И от другата страна ще е за пица. Така.
Сега как да се махна от тук? Така. За сега върви много добре, нека да го пуснем и това. Така. Брат, не оттам е входа. Искам да го пробвам. Аз мога ли да го пробвам? Деп. Аз не мога да го пробвам. Добре, чакайте си реда там. Добре. За сега ставаме добре, Тук трябва да имаме такова. Половин звезда. Окей, така. Това не го знам какво е обаче. Ма чакай. Нека първо да научим. Опа. Схванах какво чап. Искам да го вдигна пак. Не. Как да го вдигна? Искам да го вдигна. Не. Това. И аз си го... Не, от друга страна. Това е много трудно. Защо го направих изобщо така? Ма как го направих така? Оф. Добре, хората малко ще падат, ама... Добре, дай да ми тренат. Как се прави това? Добре, това го бях направил някак... Оп, схванах. Нещо направих тук. Още малко надолу ми трябва. Не, кой е това? Голямото. Да, ма е криво. О, не. Добре, аз май схванах как да го правя. Не. Трябва ми другата страна. Ужас, хора. Това е толкова сложно. Така. И... това другото. Не това. Така може и да стане. Не цялото. Така, това... Добре, това дай да го правим. Въпросът е как? Добре. Знаете ли какво? Това ще го ставим. Искам... Не. Така. Искам ето това. Дали не мога да го сложа? Така. Виж, всичко се оправи. Сега трябва ми вход. Ми само вход ще има. Изхода ще е от другата страна. Чай, бро, пази се. Не, към мен трябва да сочи тази стрелка, май. Бягай, бе! Така, готово. Това е входа, ето тук ще има изход. Така, пачки. Чай, аз мога ли да ги събирам? Кой го е такова това, бе? Трябват ми кошчета, да. Или пък просто... Чакайте, това да не значи... Не, бе! Ах, че съм бавен! Може ли? Не.
Така. Не бе, не така. Малко по-назад трябваше. Така. Comfort. Така. Нека... ти още едно назад. Така. Това ще е така. Това няма да е така. Това ще е така. Нека да сложим бързо едни пътеки. И хората да си минават. Така. Така, да го отворим. Само, че... Така. Така, готово. И това е отворено. Да видим това. Работи ли? Аха, работи. Така, тия пари дават... Ще ми дадат ли пари? Или те ми дават? Добре. Добре. Всичко е окей. Тук всичко е окей. Сега, нека да продължим. Но, ще продължим с украсата. Decoration. Така, опа. Пак го сбърках. Така. С това ще загубя много пари. Изключително много пари. Но карайте... За сега ще е само на тази атракция. Не и на другите. Добре, трябват ми кошчета. Как мога да си взема кошчета? Тук. Това какво е? Тук ми трябват... Аха, кошчета. Ма да са от яките, например... Добре, тия ще са. Така, кошче ще има тук. Хайде. Добре, тук. Това нали са кошчета? Да, трешкен. Добре, дай другия. Опа, не това. Къде има ти тук кошчетата? Така. Колото... чакай, аз на това ли трябва да ги слагам? О, схванахме. Май на това трябва да ги слагам, пък така. Бягай сега. Но и тука и... заедно с това едно кошче. Така, методото и не взема много място, тъй че... Ето, там едно кошче. Ето, тук едно кошче. Опа, не е тук. Това е по средата на пътя. Така. Не. Как да ги... Трябва да измислят по-як начин за... трешкен, така. Не може ли, например... Добре. Пази се. Така. Ооо, значи тези огради няма да ми помогнат. Добре. Махаме тези огради, за да сложим кошчета. Не е такова голямо нещо, а кошчета. Така. Кошче. Чакай. Ето тук го видях. Няма да е там по средата на пътя. Сейвинг парк.
Уху, сейвнаха ми парка. Така. Добре, ще сложим още една пътека, само за едно кошче да сложим. Тази игра е трудна. Така, сега кошче да сложим. Хоп. Другаде кошче, трябва ли да слагаме? Кошче, чакай, кошче, тук трябва да сложим. И тук трябва да сложим едно кошче. Тук. Добре, тук. Така. Да има. И сега тия неща как да ги хвърлям? Махни се от мене, бе. Кош такъв. Това как да го хвърлям? Добре. Така, хора. Хвърляме им букуците. Тия кошчета да помагат. Бягай. Добре, изглежда забавна тази игра. Да, в момента не е изключваме това, че в момента чистим буклук, нали? Играта си изглежда забавна. Може да пробвате като дойдете в Roblox. Лесно е, просто в Google пишете Roblox и идвате тук. Roblox, създавате си акаунт и после може да ме поканите. Аз се пиша Риса TV YouTube, както виждате. Чакайте, тук горе. Защото ми беше заето името едното. И така. Аз си мисля обаче от тея. Така, чакайте сега да видим какво. Тея няма да го използваме. Това за бъджисване. Добре. Така, тези мисля да сложим едно заведенице. Само че първо ни трябват малко пътеки. Опа, не тея. Така, нека да водят насам и тук да има едно заведение. Това заведение ще му трябват ето тези пътечки. Какво е това? Опа, това не съм го слагал аз. Не. Даже и не знаех как го сложих. Така. То ще ми трябва така. Опа, не тия пътеки. Казах другите. Добре. Оп. Дали мога да я заменя? Мога. Това е паркет. Хората ще разберат. Това е заведение все пак. Още пари имам ли? Те са увеличили. Доколкото помня, за последно като бях видял, бяха 5000. Сега са много повече. Така. Да ходи и да сложим това. Ето тук. Не. Ето тук. И ето тук. Така, да сложим така и stairs. И да сложим от ето тия масички. Една тук. И една тук. Така. Друго може да сложим и едно от тия. Ма те не са точно. Добре, те. Добре, идеално. Тя сега ще вземе 2 кафета. Та мина през това. Нищо. Развиваме се много добре, хора. Дай да видим звездите. Как сме? Вече сме една пълна звезда. Дай да се разходим да видим на другите. Аз тук бягам с 300. Не може да се разходим. Тук мога да ги купувам. Добре.
Така, хора. Не помня докъде спрял ми е клипа. Не знайно защо. Но ако не сте видели, направихме още една пътечка, която направихме 2 кафенета тук. Сложихме и от тези масички. Пода не беше такъв. Сложихме и от тези масички. Друго не сме правили. И видяхме, че ни е останало една... Вече станахме с една звезда. Нямаме харесвания. Нищо, има време. Има време да се... Аз сега ще движим в платното. Да отидем да видим на другите хора парка. Уху! И той е с една звезда. Малко... Не е почистен, но... Да, това е на всеки. Тук има нещо с шапка. Тук това... Пейка, туалетна. Да, туалетни трябва да добавим. На хората им се пикаеше. Като видях в моето. И видяхме още, че ето тук може да се купуват нещата. Тоест да си увеличим парка. Ето. Нашето е това анклокнато и може да си го увеличим. Но в момента още няма да го увеличаваме. Смятам, че сега е добре. Достатъчно голям е. Та нека да направим ето тук всъщност туалетна някъде. Защото е тука. Сега нека да изнамерим. Би трябвало да е тук. Неп. Тук. Не би трябвало да е тук всъщност, но нека да проверим. Не. Тук. Неп. Тук. Неп. Добре, къде е това? Ама той тук да... Тук имаме други... Също, това е хубаво. Окей, значи... Следващата ни постройка... Ще е... Не знам кое ще е, но може да е гондола. Ако това е... Знам, че се нарича гондола. Но може да е ето това, защото ми харесва. 16 000. Ще ги съберем и ще го направим. Нека да намерим туалетната, защото искам да сложим все пак туалетна. Да не е... намерих. Би трябвало това да е туалетната, нали? Да. Сложим е тук една и е тук една. Мисля, че е добре точно до ресторанта да може да се изпикаят, ако имат нещо нужда. Така. Тук май бяха... Не. Тук май бяха пейките. Де пак сбърках, ето тук бяха пейките. Ще научим нещата спокойно. Ще сложим една от хубавите там да се, с облегалки. Значи сложим една е тука. Не, няма да е тука. Тук ще е. Само да я обърнем. Така. Ей, ще сложим. Или пък не. Ще я махнем от тук, ще ги сложим на мястото се едно, когато чакат. Брат, ще трябва да станеш. Така, когато чакат да могат да седнат. Ето сега, като чака, ще сложим ето тук една пейка да седнат. Защо? Значи тук на тия не мога да слагам. Съдба, значи са си на тия. Така. Ей, тук една. Ей, тук една. И така. И ей, тук една. Ето такава.
Добре, това кошче ще го махнем. Ще сложим на негово място ето тази пейка. Или пък знаете ли кога няма да ги такова. Това е ако някой повърне отвътре. Да има какво да такова. Обаче искам да си пробвам моите такова. Моето такова. Опа, но. Така. Нека да сме с това и да го затворим. Така, искам да го пробвам. Не мога ли да го пробвам? Ага, тестинг. Не ми да го пробвам. Дай ще го увеличим с... така ли го тествам? Окей. Colors. Ще... Чакай, аз не го знам всъщност къде са. Primary color. Стига сме го тествали, бе. Нека да го отворим. Open. Значи... Така... Всъщност ще... Искам да пробвам с няколко цветове. Да кажем... той е colors. Тук... Дефалта... Не дефалта... Това ще е по-скоро... Нека да го сложим за сега черно. Дефалт... Това ще е малко по-светло. Това малко по-светло и то. И така, това ще е... Това този цвят. А това ще е... жълти цвят. Така. Опа, не, жълтия няма да е. Май ще ги разменим. Тук ще е жълто. Тук ще е оранжево. Така, мисля, че така ми харесва повече. Хора, това ще е всичко от този клип. Мисля, че направихме много добри... Значи имаме 24 човека. 24 човека и се справяме много добре, даже искам да отида само до онзи парк да го видим. Нека да видим колко звезди сме. Пак още една звезда и половина. Така, звезда, не звезда и половина, моя грешка, но този, сигурно ето този е пилвал или там как се казва. Пилвал, който има 200 000. Аха, ето той знае как да работи с тези неща. Аз не. Ще научим. Ще научим, хора. Това е много забавно. Лампите са малко по средата на пътя. Не искам да мога да пробвам неща. Жалко, че не мога. То всъщност тук се влиза. Добре. Опа. Чай, това не знам как трябва да мина от тук тъйче. Така, ето тук има летящо нещо във въздуха, което е яко. Тия са мега бавните. Това е също яко. Значи парка му е мега як. Искам и аз да се развия така толкова добре. Това е жестоко. Това е парзалка, така ли? Това е мега якото. Това е някаква парзалка. Дедве дърпа догоре. Сега ще видим. И това ще приключим клипа, хора. Та надявам се да ви е харесало. Абонирайте се. Дайте положителен вод на клипа. И не знам, споделяйте ако искате още такива. И ще се видим в следващия епизод. Бай-бай!